Репаро. The base is... Така. Offer you a job. Main base of the Tundra sector. About the success of the new communication type. Айде! Кой отива в Тундра сектора? 3 часа близо. Holy f***. Experiment of integrating courier system has been successful. Everyone understood that this will be useful and economical. Now, така, first courier, go to the main base Tundra sector. You must take the info pack. 3000 power unit. Яко. Айде, отиваме в новия сектор. Айде, пасич тунела. Кой отива на купон? You have enough power to go. You have gained enough rating to pass. Go. 100 power units to transfer. А, това не го гличва горе. Така, you arrived at the Tundra sector and now you are in the receiving module of the passage tunnel. First, you have to go to the main base of the sector for registration. When you register, the other sector will be accessible to you. Now I am going to mark the base's coordinates. Стоп, виждаме нещо за клошара. Тундра сектора, този сектор, е един от най-яките. Обаче е мега грозен. И въпреки това е различен и шарен и красив по негов си начин. Първата ни работа, когато отидем в нов сектор, е да намерим мейн базите и да видим какво се продава в този сектор. Сега ще видим какви нови глайдери можем да си купим в този сектор. Така, welcome, before you left for other sector, I added you to the list of inhabitants of this sector. Айде. I see that courier communication is very effective, especially in cases where the information is not urgent. Besides, we could limit the terms of data delivery. Well, I think about it in the meanwhile. Access to the sector's geography. And here are 3000 power units in exchange for your work. Така, тук може да си купим Lightning, който е глайдера, с който ни нападаха. Той е първия high speed глайдер, но може да носи само 750 кг. За сравнение, моя може да носи 1000. Моя е на 2800 кръв, Lightning е на 3600 кръв. Има Scarab 2, който е първия стандарт 2 глайдер, който виждаме. Той струва 55 000 и може да носи 2300 кг. Той е карго. Cargo gliders have low maneuverability, which considerably affects their combat characteristics. However, they develop high speeds, have strong armor. Ха, значи са бързи все пак. This type of glider allows you to gain high speeds, but is less effective in close combat since its maneuverability is fairly low. Така, имаме electromagnetic stabilizer, всякакви тук екипировки, electric discharger. Ей, това е оръжието, с което ни натегаше ония в първия сектор. То прави 1500 демидж наведнъж, на всеки 3 секунди. Това е много, много, много силно оръжие. Повечето heavy weapon-и не удрят за толкова демидж. Plasma cannon е много... Plasma cannon, между другото, е най-доброто стандарт едно оръжие, доколкото помня. Сега да вземем мисията. Deliver the info pack to the raw materials base. Имаме 4 часа. О, шит, натегат ли ме? Жив съм, бе! Бум! New communication method is convenient for me. It is more efficient than the gravitational communication. Яко! Offer you a job. Deliver the materials necessary for reconstruction. Take the info pack secondary base. There must be some construction modules left. Добре. Сега. Тази мисия ни изпраща директно към secondary базата. Manufacturing plant, secondary base. И ще видим какво се продава в secondary базата. Така. Construction module, така. I had the construction modules. They're very old, but they're probably still operational. One module is enough for the reconstruction. Extracting system 1. Това не знам дали трябва да го продавам или ми трябва за мисия. А, да, nuclear fuel. 5000. Я да видим какво има тук. Така, kite, който е стандарт basic type of glider. Така, average in every sense of the word. Decent maneuverability, good speed, sizable cargo. Така. Той е 30K, той е малко по-добър от нашия. И ето го, Lightning 2. Ей, това е глайдера, който вече много ми харесва да играя. Този е хубав глайдер. Това е първия стандарт 2 high speed глайдер в играта.
SkyM Accelerator, a device increasing the engine output, works automatically. Е, сега ще сме бързи! Има и друг двигател. Power Consumption 150, 100. Strength. Thrust 63, Thrust 52. Не е толкова голяма разликата. Така, Multi-Organic Living Cells. Така, тази броня, точно както щита ни, се регенерейтва. Но няма да я купувам, защото е стандарт 1. Трябва ни стандарт 2. А, е, това е много хубаво оръжие. Е, това е много силно оръжие, стандарт 2. Това е 650, това е 705-75. Е, това е много добро оръжие. Тоест, ако не искам да играя с наргуните, мога да си купа Lightning 2 и това оръжие и да бъда много силен. До late game-а, буквално до late game-а мога да бъда много силен с това комбо. Трябва да отидем до Extracting System 1. Това е на другия край на мапа. На каргото пишеше High Delivery Speed, което би трябвало да значи, че не му пречи товара на скоростта. Абе, тука шо не е сейф зона, бе? Буквално взривяващия се глайдер ме уби. Нищо, аутосейф. А, what? Escort the gravitational platform to the specific location. Запомнете, че имаме мисия в Climate Actuator. Също така не забравяйте, че от първата ни мисия трябва да отидем до Супер's Бункер. Това е сграда, тук трябва да намерим Супер's Бункер. Брат, вие се ебавате с мене. Батенце! Буквално няма откъде да заобиколя. Ти ебаваш ли ме? Майко Арчи, благодаря ти за първия гифт на Цъпнас. Ау, тази игра на Hard Unplayable! Така, 24 точки рейтинг ми даде. Сега тук има глайдера Mantis, който е относително ефтин, доста тегъв. Атак тайп глайдер. Мейсън емитър. 300 по 150 е като 600 по 75. Да. Това е лошо. Не, това е много добро оръжие също. 1500 в минута по 35 демидж. Прррррр! Booster allows you to temporarily increase the reactor power output. Frequent use of booster leads to fast reactor wear. Това е хубаво. Deliver the broken parts to the house. Какво? House stock plant. Сега виждате ли, имаме нов equipment. И като го включа, спира да ми пада тока на реактора. Обаче в някакъв момент ще почне да ми се чупи реактора. Това е много тегаво. Как ще ми дадеш нещо, което тежи 1000 кг, бе, на моя клет глайдер да те има в манафа, бе? Абе, кой я измислил тая мисия, бе? Всяка стотинка, дето изкарал от тая игра, да я даде по доктори, бе. Майко! Виждаме го. Сейф зона, къща. Мале, леле, колко съм бавен. Мисля, че мейн базата е наблизо обаче. Да. Обаче аз не съм към мейн базата. Всъщност ще мина през мейн базата. Аз трябва да се върна до там. А, вие си правите ташак с мене. Къде е Raw Materials Base? Майко! Е, не, това е такъв кенсър. Мале, това е такъв кенсър. Леле, защо пуснах играта на хард? Какво мога купам от тука? Монокристали. Navigation, молетроники, никел, актив метал. Сега отиваме към... Това е някаква унищожена база. 17 км! Леле, тая ми си искам да събера стока. И почвам аз да ги гърма. Като събера стока. О, тук ще ми ебат мамата.
Ако имам, значи в тази игра е много важно да запомните, че ако искате да си купите, ако искате да си смените глайдера с глайдер от нов стандарт, примерно от стандарт 1 скочите на стандарт 2, е необходимо да имате поне 60k отгоре на глайдера, т.е. мен ми трябва поне 120k. 2500 кристала ли ми даде на майка ти Минджагото? In contrast to a standard base, the base of each organization has a set of additional functions, which are unique for each case. Sometimes the access to the base or this or that of this or that organization can be limited for certain reasons. Here you can acquaint yourself with the aim of the structure and changes and enter the clan. Така, сега. Expendables plant. Или... Не, Climate Actuator имахме мисия. Ооо, движа се! Мале, бях забравил какво е да се движа. Така, impression that the whole range is falling to pieces. Our charge loader has gone out of order. It's a very reliable piece of equipment. It broke down just when we needed it really badly. Planning to install additional thermal modulator for the whole way now, really nice. Значи това, което разбираме, че целият тренд, цялата планета, тези изкуствени климати в нея се управляват от тези сгради. Тези сгради са подвластни на суперкомпютъра, но са индивидуални. И сега ме следва платформата. Платформ К-17. Къде трябва да заведа? Мамо! Те мисии трябва да започнат да дадат повече пари, защото няма да мога да си купим Lightning 2 никога. Мраза ескорт мисии. Слава богу, знам със сигурност, че това е единствената ескорт мисия в AIM. Няма други. Бавно се изкарват пари. Така, task list нямам. Failed missions нямам. Accomplished missions имаме вече бая. Така, отиваме в secondary base. Е, това искам да си купа. Ма нямам пари. Ray Laser Type 2. Е, това ми трябва. И е, това ми трябва и ще мога да ги бия. Пак ще е тегаво, но ще имам някакъв counterplay. High speed glider improved modification of lightning. Aside from having the top speed in its class, it has no other advantages. The main disadvantage is the small cargo compartment. However, those couriers who value high speeds normally do not need spacious cargo compartment. Да, това съм аз. Той глайдер е много як. Просто ми трябва 60k. Оп, тук има сграда. А, това трябва да е! Обелиска. А така, I was waiting for you, I have to admit, you arrived rather quickly, the 5th generation is obviously more effective than the others. If you complete Super's task, the generation will likely develop further. The others can do anything sensible, some of them are too far from Super's objectives, they live in their own world, they do not care about what's going on around them. I cannot give you all the information, I simply do not have it, all the information available from Super himself, his main modules are in the desert sector. I believe when you get there you will be able to complete any task. The first clan, the range is inhabited by mech minds and symbiotes of various generations. Some generations are so small, they form a separate clan. Others are very large. They have different ways of thinking, so don't be surprised when you encounter anything strange and illogical. The closest clan to Super in terms of communication is the first. They can probably tell you something useful. You should try to contact them at their bases, because the first ones are usually not very talkative. The nearest first base is in the Arctic sector. Perhaps the first ones want to inform you of something. They can be interested in you due to the fact that you're a representative of the newest generation. They use quantum translator for communication. And to find their clansmen, if you install it, you can easily find the first ones. Quantum translators can be found in the first bunker in this sector. I'll send an order. I'll give you access to the bunker, but you must find it for yourself. Така, добре. И сега ни апдейтва журнала, не? Това са ни важните неща, това ни е сторилайна. Отиваме в the first bunker. А, това е реката, където вече бях. Така, I wonder, does everybody of the 5th generation have clearance or are you the only one? You are not from the first clan, but since you are here,
repair and take everything you need. You can, oh, you can only find some of the devices that the first one, their bases. By the way, the first one themselves have not been here for a long time. They must be in the far sectors. I recall they had problems with the Singer clan. Maybe you can meet them at the base in the Arctic sector. I will mark the coordinates on your map. You already have clearance, so there shouldn't be any problem. If they are not there, the base, go look for them. Okay, отиваме в третия сектор. Така, сега отиваме към третия сектор. Няма да минавам повече мисии тук. Въпреки, че имаме. Но отивам в третия сектор, защото в третия сектор, така или иначе, има безплатен глайдер за мене. Така, the Arctic sector is located quite close to the planet's south pole and the climate conditions are almost equal to the natural ones. The location of the sector was selected to protect it from snow vortexes and electrical storms. The sides of the sector are surrounded with small stone fields, the majority of which were grown by the creators in the era of terraforming. Frequent snowfalls and strong winds keep the snow at a stable level. If you travel the Arctic sector, you may meet the panzers, nargoons and representatives of the structure of changes. Naturally, there are other representatives from other clans, but those are very few. It's a valley with several small rivers and lakes. Quite a few gullies and hills out there. Bushes and small trees, frequent fogs obstruct traveling. But on the whole, the conditions are not that bad. On the side of the sector, a mountain ridge appears. While in other areas, you can come from contour fields. Aha, you can come across right to the contour fields. The tundra sector is inhabited by the clans of hunters and invaders, as well as representatives of the structure of changes. Тоест, ето тук е планината, нали? И на другото място стигаме до контурите. Еми, трябва да отидем до мейн базата в такъв случай и да видим дали има мисия за нас. Нула counterplay! Значи те, които са с лазерите, сигурно заради game difficulty-то. Fifth! Трябва да стана 5 звезди, за да отида в Arctic сектора. Не, не, 100% имаше някаква мисия, дето ме пуска в Arctic сектора по-бързо. Взимам си по-бързия глайдер, боли ме хуя, че троша пари. Искам да бъда бърз. Просто не мога да се моткам. Трябваше още първия път, като дойдох да го взема. А иначе тия пари, които купих този глайдер, не са изгубени, защото след това ще го трейдин за другия глайдер за повече пари. Мисля, че за 50, мисля, че получавам 50%. Ой-ой-о, тая ракета колко близо беше. Мисля, че получавам 50% от парите за глайдера обратно, като взимам друг глайдер. Така че самия глайдер ми е излязал лайк 15к, от които ще си взема 12 обратно. Е, сега куриерските мисии вече са песен, човек. Песен, като не мога да ме фанат да ме убият. Много, много, много по-добър е този глайдер. Въпреки, че средна работа по-бърз. Така, пас, Quantum, така, I guess the rating system became obsolete with the new generation. You are definitely more effective than your fellows. Така, окей, добре, ето сега ни дава. Сега ни дава вече да отидем в новия сектор. Now the hunters will stay away from the couriers. Добре. Така, passage tunnel requirements. Win at least one fight in the arena and I will let you enter the volcano sector. Следващия, четвъртия сектор е вулкана. Arctic сектора ми е буквално любимия сектор. Това е first secondary base. Това е за мен най-красивия сектор в играта. Сега ще карам по... Еми толкова мога да нося и това. Безплатни 6 парички. Бях забравил за арената. Арената е легит място, има арена и във вулкано сектора. Ето я базата на The First. Сега ще оправим реактора.
The first are not here, they had problems with the singers. And then a large part of the clan went to the far sectors closer to their main base. Maybe you can find them in the desert or in the highlands. But stay away from the swamp, the singers live there. Have a look at the base of the first in the volcano sector. You can find some more information there. И ето, за пръв път виждаме стандарт 3 glider. Directional radiation. Значи това маха радиация. A fuel system that allows you to reduce the engine power consumption. Само 1000 парички. Сега ще мога да се движа по-дълго. Ето ги shield power generator-ите, които ни дават много повече броня. Glowing reactor. Nuclear reactor. О, най-накрая по-добър реактор. С по-добър реактор можем да си купим по-добър двигател. А така, Zero Armor. Това е много тежко. Тежи 300 кг. Това е най-хубавата броня в играта. Но нас това не ни интересува. Така, Tycoon Heater. Това е Heavy Weapon. Вече може да видим първите Heavy Weapon-и. 3500 DPM. Това е много повече. И ракети. Така, сега, в момента ще бъдем ненормално по-бързи. Виждате максимум спид над 800 вече. Ускорението е ненормално. Но сме много натоварени. Много натоварени. А? А? Е, това е скоро. Сега да тръгнем по този път насам. И вижте колко бавно двигателя ни такова. Смуча реактора. Е, това е! Е, това е! Най-накрая сме в играта. 800 км. Добре, тук има сграда. Това е някой от плантовете. Хаусток планта ли беше това голямото? Да. Така мога да си купа антиметър. Може да им бягаш. Вече не мога да ме хванат. Така, Structure of Changes Secondary Base. Значи на тях Main Base имаме в миналия сектор. Това има тук. Тук има Grizzly. Оу! Ето вижте, тук вече може да си купим Attack Glider, който е... Да, носи 2600 кг. Large and very spacious glider, the Grizzly is rarely used by the clans. He has good protection, but less maneuverable than a lot of other better variations. А така. Mobilizer. Allows you to avoid losses of reactor generated power, which increases general output. Тежи 20 кг. Това е много полезно. Това означава, че никой няма да ми пада реактора. Джоп! To the Panzer's base. Окей, добре. Вижте колко бавно ни пада това. Вижте колко бавно ни пада пауъра. И се движа с 800. Преродих се. Преродих се. Нямам търпение да си взема наистина бърз глайдер, който да носи. Това е тестинг комплекса. Точно така, това е Наргун тестинг комплекса. Тук имаме много яка мисия, от тук ще вземем глайдера другия. Джоп. Eliminate several Nargun enemies to prove your loyalty. Ето това име е техния. Само 800. Taken up right after the going into batch production has 4 pylons for light weapons. Да, което би трябвало да означава for the clan's battle tactics some odd strange shape reinforced stabilization make the glider most maneuverable. Да, тоя глайдер е много як. И тук имаме колкото искаш. 1100. Е, това ти е най-добрият стандарт 3 light weapon. Значи, тук можем да купуваме яко работи. Така, панцерите и наргуните са в жестока война помежду си. Тук ще мина мисиите на панцерите първо и след това ще мина мисиите на наргуните. Тая мисия няма да я правя. Така, дайте видим тук. Така, тук има Tall Glider, който е стандарт 3 Cargo Glider. Вече струва 100k. Basic, the basis, така... Atmospheric cargo transport as a result the designers made very strong and spacious ship which also has good aerodynamics, an ideal option for serious merchants. Това е хубав. Scarab 2. Какво прави това? System allowing to use glider anti-gravitational system for improving the glider's maneuverability. Fuck, това е много силно. Това трябва да го купа. Сега, следващата мисия, която ще минем там за наргуните, е много тегава. Доколкото си спомня, първата мисия от квеста им е да им занесат 3 мекмайнда на панцери, с които аз очевидно не мога да се бия. 5K! Е, баси майката. Имаме First Secondary Base, Panzer Secondary Base, Structure of Changes Base, Test Complex. Трябва да има Main Base и Secondary Base, но наистина не помня къде са. Така че почвам да обикалям по пътищата. Почвам да търся Main Base и Secondary Base. Оп, някаква Main база, може би. Main базата. Main Base, this is the Main Base, окей. Добре, тук имаме квестове. Джоп,
go to the reckoner's base in the volcano sector. Окей, значи трябва да отидем директно в вулкано сектора. There has been a war recently. The singers were finishing off the last warriors of the forward clan. Those tried to hide in this base. One of the rockets hit the building's tower. Data storage is damaged and I lost a lot of information. I managed to restore some of it. Go to the reckoner's base in the volcano sector. Bring me the necessary data. I'll give you an info pack. The reckoners will record. I'll give you 8K. Окей, добре. Я да видим тук какво се продава. Griffin. Griffin е стандарт 3 basic glider, който е доста як. Тоест сега ще трябва да ме пуснат в пасичето, не ли? Без да хода в арената. Сега въпросът е, трябва ли да хода в арената или мога да не хода в арената? Защото ако трябва да хода в арената, със сигурност ми трябва стандарт 2 глайдер, за да се бие. Защото с тея моите оръжия не мога да убия нищо. Момент. You are the most advanced mech mind. We've been waiting for Super to create the 5th generation and now it's happened. Before you reach Super, we have a small request. It won't delay you for long. We need information, an information analyzer. You can purchase it from the testing complex of the watchstones in the volcano sector. No one from our clan can get there. Once you have the information analyzer, go to our base in that sector. There we will give you some valuable information on Super's objectives. Окей, т.е. трябва да отидем в тестинг комплекса на Watchstone-ите. Така, реканарите са много важни. Мене всичко ме размята. Оф, трябва да се бия в арената. О, бета как игра. Тук трябва да има нещо. Трябва да намеря арената, да се бия в арената. Трябва да мина мисиите на наргуните, за да взема безплатния глайдер. Няма да ходим във вулкейно сектора. Няма да ги взем те 8К още. Тиваме до панцерите да разкешим и ще се върнем после да вземем и другите. Да продадем всичко. Тя поне е мега близо. А арената къде беше? Насам ли е арената? Сега ще разберем. Там става някаква патаклама. Чай да видя дали няма мекмайнди панцерски. Не, те май са спечелили битката. Момент. Там има два. Наргуни ли са това? Наргунс, фриланс. На панцерите са спечелили битката този път. Винаги ми е било странно, че воинствен клан воюва с някакви търговци и търговците ги пръскат. Чакай, панцер, секондари бейс? Това означава ли, че това е просто секондари бейса на това, защото те нямат мейн бейс? Как биха могли да имат секондари бейс, ако нямат мейн бейс? А, това трябва да е арената. Сега ще пробвам, обаче мисля, че ще ми е много трудно да чизна. Аз само с чиз мога да спечеля. Аз не виждам да има лошо тука. Чиза го помня как се прави. Ма майче, той ме чизва мене. Държа спирачката и пак се върти от само себе си. Бах ти, кринджа. Що така се мести? Копале, защо така се върти? What? Буквално не мога... Вижте колко бързо се върти!
What? Не мога да, не мога да го каунтерактвам. Holy f***, защо така става? Буквално мишката ми седи постоянно в дясно. И става все повече и се... What? Погледнете как ме върти. Места мишката в ляво... Човек, не мога. Какъв е то глич? Буквално не мога да завием надясно. Що съм толкова бърз? Имаш ли включен джойстик? Не! И става все по-зле и все по-зле. Не мога се прицеля, човек. Да ф***. Не е от мишката. Виж какво става нещо, играта, играта тотално откача. В смисъл, аз не мога. Е, това е инсейн. Ресни играта. Сега е съвсем окей. Е, баси майката, дали е заради гличанеш? Нямам идея. Но пак почва. Гледайте. И вижте колко съм бърз тука. 1500! Аз не мога да спра да ускорявам. И сам е лашка насякъде. Човек, не мога да... Отивам направо към тунела. Той глайдер има ли спи... Има, да бе, аз през цялото време държа спирачката. Нещо се случва в... докато съм в арената с този глайдер. А иначе истарега ще ви го покажа, като му дойде времето. Така, if you want to go to the desert sector, you have to visit the arena first, but this time you will encounter three opponents just like before. The last one standing is the winner. Go to the arena. Once you win, you will receive both additional rating and access to the desert sector. Reckoner's base in the volcano sector. Имам някакъв странен спомен, че базата е насам. Тук има един голям вулкан до нас и някъде в тази посока е базата на Reckonerите. Мисля, че тук има база и на Сингарите. Reckoner secondary base. We have the required information. Така. Така, ето го армадио. Basic глайдера. Има 10 000 кръв. Това е най-тегавия глайдер. Сега трябва да отида и в тест комплекса на Watchstone-ите. О, да. Ето това искам. Ето този глайдер искам. This is the main base. The underground infrastructure and evacuate the cargo from the dangerous area. Я да видим тук какво се продава. Destroyer. Е, това е много як глайдер. Много як глайдер. Тук мисиите почват да стават много тегави. Това коя планета е? Не е планета. Е, щом на тие... Бегам ли им? Не им бегам. Буквално не им бегам. Буквално са по-бързи от мен. Със стандарт 3 high speed глайдерите.
We were late, we had a fight with the singers here and our base got destroyed. If you came here looking for information, you can only get it at our main base at the Highland Sector. We are just a convoy and can't tell you anything. What, унищожили са базата? Два драгана, един вортекс и едно торнадо. О, бахти яките глайдери. Volcano Expendables. А, чат! Да си знаете. Оп, мейн база. Наклошарих си. Singer Secondary Base. You're kind of strange, although you're strong considering your young age, probably. You're all the same at the fifth generation. I hope this generation is the singer's ally. Remember that our clan can be both a mighty ally and a fearsome enemy. I want you to take our side. I'm not going to tell you our clan's goal now, since I don't know how loyal you can be, but this is easy to check. There are several tasks that are hard for the singer's warrior because of the first attack. Will likely not touch you if you haven't become their enemy yet. If you complete the tasks, you will become our ally. And no one except the first will stand in your way. Аха. Тоест тук мога да започна да се отцепвам. Това е Fang of Death. Техния глайдер. Единия. Не съм сигурен, че го взем този квест сега. Хубаво е да знам, че го има. Тоест сингарите са изгонили фърстовете от сектора. И сега фърстовете ги дебнат тука. Я си фана тоя фри рейтинг. Тука каква патаклама става? Но чат, забелязвате ли колко пъти съм умирал? Откакто смених глайдера. Power Unit. Маля, аз верно стигнах средата. Watchstones Test Complex. По принцип от Desert сектора започват мега тегавите. От Desert сектора започва мега тегавата игра. Точно така, остават ми само Desert сектора, Highland сектора и Swamp сектора. Точно така, 7 са. Айде 8K! Айде поправката, каква ми е мисията? Deliver the message. 6K. Оф, много разкарване е това, бе, човек, ама ми трябва тея пари да си купа глайдера. Те 7 сектора общо са по-големи от картата на GTA 5. 2004 година игра. Топките, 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 топките